Здравейте, хора! Днес ще сгадаем какво има в тази кутия. Сега, тук сме махнали, защото не трябва да се вижда адрес. Сега, ако искате да си купите нещо, може да го купите в Store.bg. Сега, да видим. Подсказвам, че е книга, защото буквално е Store като книги. Да, книга. Но ако си мисля, че нещо книга за Лукчо, не познахте. Но, ако ви кажа автора на тази книга, веднага ще се подсетите за какво имам на въпрос. Само леко ще го отворя, ще видите. Видяхте ли какво има? Да, е книга. Ама каква? Ако познахте, че е дневника на един дръндил, буквално сте прави. Това е дневника на един дръндил на Джеф Кинг. И пише, това е заглавието, а тук пише Род 3 командори. Ето вижте. Ето как изглежда тук и как изглежда там. И има доста смешки и комикси. Да, не баш комикси, но изглеждат като комикси. Но ако искате да си купите тази книга Дневника на един дръндил, може да го купим в Store.bg. Но не ви карам на сила. Просто ако ви харесва дръндил, може да купите него. Сега прибирам книгата и пожелавам ви успех и хубава седмица. Довиждане всички!